Цветове и форми. Книга за бебета. Едно, две, три, четири, пет, шест. Грахови зърна. Зелено. Копринена пеперуда. Синьо. Меки обувки. Червено. Бляскаво копче. Жълто. Красиво цвете. Лилаво. Сочен плод. Оранжево. Перфектна картина. Квадрат. Тик-така с часовник. Кръг. Блестяща бисквит. Звезда. Подарък на точки. Правоъгълник. Хвърчило на ивици. Ромбоид. Едно, две, три. Знаменца. Триъгълници.